Днес ще направя още една тренировка в къщи, в домашни условия, с нещата, които разполагам. Днес ще направя малко рамене, гърди и основно ръце. Идеята ми на този тип трениране е, при положение, че лично на мен ми изостават мускулните групи като гърди и рамене и затова гледам да ги включвам по-често. Не мисля, че ще се пренатоварят, като правя по няколко пъти лицеви опори в седмицата или рамени военни преси, които ще ви покажа малко по-късно. Идеята ми на това е да този мускул да няма чак такова голямо почиване от 6 или 7 дена, да е постоянно натоварен. Мисля, че се възстановявам добре, храня се добре, пия нужните хранителни добавки и така. Днес това, което ще ви покажа, както ви казах, едно упражнение за гърди, което ще бъде лицеви опори, военна преса, която ще ви покажа малко по-късно за раменете и основно бицепс и трицепс. Като бицепс и трицепс ще ги правя в супер серия по 4 серии, между 12, 15 и 20 повторения, според зависи с каква тежест разполагам и колко е трудно упражнението само по себе си. Идеята ми е тренирам на 70-80% от максимума, което ви съветвам и вие да направите, когато сте в домашни условия, защото все пак не сте под надзора на инструктор или някой приятел, за да не стане някоя беля. Така, упражненията, които ще направя за бицепс и трицепс са основни, базови, познати на по-широката аудитория, така че не мисля, че с нещо ще ви затрудня. И така, нека да започваме.
Скъпи приятели, тренировката приключи. Надявам се да съм ви бил от полза. Ще има още такива видеа. Ако имате желание, абонирайте се за канала ми в YouTube. Харесайте това видео, коментирайте, питайте неща, които ви интересуват. А за тези от вас, които искат персонални режими, хранителни, тренировъчни, могат да посетят сайта ми. Също там могат да разгледат и част от моите дрежки, които се надявам да ви харесат. До скоро! Чао!